И към настоящия момент нещо, на което искам да се посветя е на това да помагам на ученици да разберат, що е то живота през призмата на науката биология и химия. Кое прави живото живо? Кое прави живото живо? Защото истината е, че в голяма част от училищата предметите не се преподават със страст. Предметите се преподават по задължение. Ако знаете колко много ме фрустрира тази работа, чувствам се агресивно настроен към нещо такова. Аз съм против това нещо. Аз не искам учениците, това са млади човечета, това са хора в техния начален етап на развитие. Там, където те имат най-голям потенциал да се развиват. Там, където пластичността на тяхното съзнание е най-възприемаща, ти да им даваш някаква тъпотия. А добре, как ги вдъхновяваш? И сега ще ти кажа. И когато цялото това нещо се случва повсеместно, почти навсякъде, и се появи един нов хищник в тази джунгла, който хваща вниманието на учениците, че има способността да бъдат дори зависими, да ги накара да бъдат пристрастени и им направи мозъка на пастет, какво става с тези бъдещи човешки същества? Какво става с тях? И тук се чувствам тъжен, защото аз не искам това нещо да се случва